Здравейте! Имаме удоволствието да ви представим един двустаен апартамент, намиращ се в квартал Виница. Апартаментът е напълно обзаведен с всички необходими електроуреди. Тук се намира банята с тоалетната. Много добре обзаведена. Отиваме към спалнята. Гардероб, двойно легло, както и гледка към вътрешния двор, за което ще ви разкажа малко по-късно. Входното антре е достатъчно просторно. Има се всичко необходимо. Сега отиваме към терасата. Терасата е може би около 10 на квадратни метра. С гледка към Борова гора и вътрешния двор на комплекса. За повече информация свържете се с посочения номер.